Здравейте и добре дошли в първото ми YouTube видео. Много се вълнувам да започна това видео. Цял живот съм си мечтала да имам YouTube канал. Даже си спомням, че като малка имах клипчета как правя най-различни неща, с кака ми снимахме влогове и ги качвахме. Успях да ви заснема и кадри от пазаруването, така че хайде с мен в Джамбо. В момента се намираме в Джамбо в Мол Плаза. Това Джамбо много не го харесвам, защото е като лабиринт, обаче сега се наложи тук да пазаруваме, защото след това чакаме да избираме и дрехи на Дарка. И сигурно ще бъде пълно с много хора, защото всеки пазарува back to school. Но нашите неща, които ние ще си купим, са най-готини, доверете ми са. Хора, в Джамбо има всякакви тъпоти, смисъл не е ли мега яко? Камерата ми играе кижици. Искате ли да се вземе да ходим? Скъпи са наистина. Да. Ето има дистанционно. 40 лева. Айде, купувай го. Няма ли да е мега яко? Ще е яко да състезаваме. Трябва ли Дария да гледа играчките нечи? Аз си поръчах и чакам да дойдат. Ние не сме ли дошли видео да снимаме, не да тренираме? Нямам думи. Ми хора, явно това видео вече става самостоятелен влог. Ние двете ги зарязваме. Елате тук да си подаваме. Те не ме искат хора. Вика, че им разваляме кефа. Много красиви тетрадчици има. Аз хора, много ми е трудно да ви избера, защото не знам кое ще ви хареса наистина. Добре дошли в моят любим сектор, а именно Sticky Notes. Значи, от тук всяко едно нещо, което виждате, съм го имала поне по 5 пъти, примерно. Тук ще ми кажеш, ще сложа косата, да не ми снимаш голото теме отзад. Не знам къде да вземам. С малки ма погледна и ми ще е така. Здравейте! Много се радвам да се видим отново. Как се струва днешното пазаруване? Експедитивни размери? Много скучно. Що? Малко покупки, скучни покупки. О, не мога. Ела. Кажи, за да разберете как да спечелите giveaway, останете до края. За да разберете как да спечелите този giveaway, останете до края. Останете до края! Кажи да харесат и да се абонират. Ако харесате това видео, задължително да го харесате и да се абонирате в камбанката. Започваме с първото нещо. Първите неща, които ще ви покажа, са тетрадките, защото според мен те са някакси основата. Избрах тези две тетрадки. Тази тетрадка ми е най-любимата, абсолютно всяка година я ползвам. Мисля, че е някак много класна и изчистена и в същото време е супер приятен цвят. По принцип ползвам една в по-тъмно лилав цвят. За първа година виждам толкова готин лилав цвят. Това ми е между другото любимия цвят. А това е другата тетрадка, която е голям формат. Много ми харесва. Супер красива тетрадка. Виждаме за първа година. Ако я бях видяла и другите години, щях да си я купя, защото много ми харесва речетата. Харесва ми, че няма поле, което да грози листа. И има много яка част, в която пише дата и номер на страницата, където може да записвате от кой ден ви е планът. Следващата тетрадчица отново е с цветя. Пак съм я ползвала. Всяка година и сестра ми ползва такива тетрадки. Много класна и красива тетрадчица. Изглежда доста луксозна. Купих ви и такива папчици. Мисля, че са отново много сладурски цветове. Гледах горе-долу да се придържам към розово-лилавата гама. Ако искате да видите гамата на подаръците в TikTok, трябва да отидете там, защото там са по-различни. Тази папка е специална, защото може да се слага в друга папка. Много са готини. Такива също се взимам всяка година. Абсолютно удобни. Може да слагате вътре джобчета и да я пълните с каквото искате. Взех и такъв тип папка като джоб. Може да си хвърляте някакви рисунки, документи, есета, които пишете и така нататък. Абсолютно всичко, което ви хрумне. Много е удобна. Реших да ви взема и такъв байндър. Мисля, че се казва. Нали байндър се казва? Той е в същия цвят като тази папка. Много е красив. Аз спомням, че имах такъв и си го налепих целия с стикери и го ползвах като планер. Вътре си слагах листи и си записвах абсолютно всичко. Както вече знаете, защото предполагам сте гледали останалите ми Back to School hauls в TikTok, обожавам Sticky Notes. Лепящите лищата са най-любимото ми нещо от
цялостно всички канцеларски материали и любимата ми част от училище, защото какво по-забавно от това да си учиш урока и да записваш най-важните неща на такива сладки листчета. Даже някой път си пише някакви мотивиращи думички и мили думи и си ги лепя по огледалата. Много е готино и много помага. Взела съм ви такива в 4 цвята. Ако има нещо на този свят, което ми е по-любимо от големите sticky notes, това са малките sticky notes. Ето защо. Вие виждали ли сте нещо по-сладурско? Буквално бих си улепила цялата тетрадка в такива. Не съм много в гамата на подаръчетата, но пък са твърде сладки, за да не ви ги взема. Затова ви взех и тях. След това мега сладко лепило. Не знам колко пъти казах думата сладко, обаче не е много сладко. Прилича на някакво бомбонче. Бих го изяла, ако не беше отровно. Даже искам да го отворя. Да, то може. Вижте го, хора. Не знам за вас, обаче аз наистина бих го изяла. Ама да не кажете, че аз съм ви посъветвала после, майките ви да ме съдят. Още едни стикерчета. Между другото, този подарък има повече sticky notes, отколкото в TikTok. Има to-do, finish, check и една отметка. Може да си ги лепите в планера тях. Като стана въпрос за планер, тази година съм решила да ви подаря любимият ми планер. Oh my God! Ето такъв планер ползвам абсолютно всяка година за купене от Lidl, ако искате да си купите и вие такъв. Вътре има начална страница, където може да си напишете имената и всякакви мотивационни странички. На всеки един раздел със седмицата има някакви забавни картинки отдолу. Много ги обичам, аз съм забавлявам с тях, въпреки че съм на 20 нещо. Накрая на планера имате списък с контакти, някакви списъци, които може да си напишете за пазаруване. Такава страничка с листче на квадратчета може да го направите като тракер за нещо. И най-специалната част от планера са стикерите отзад. Ако вече не сте разбрали, обожавам стикери. Има най-различни интересни стикерчета, които ако деня ви е бил по-специален, например в този ден ще ходите на плаж, може да залепите такива. Ако нещо забавно се е случило, да си лепите от тези смешни емотиконки. Има за хелуински стикери, за когато дойде октомври месец. Има пингвинчета, много сладки. Някакви животинки, между такива стикери има за първи път, по принцип са по-скучни. Има кученца, котенца, прасенца. И най-отзад имате календар на цялата година. Имате място да си попълните ваканциите и някакви изпити важни. И списък с рождените дни, който е много готин. Аз всяка година се попълвам на моите най-добри приятелки рождените дни с някакви сърчеца и стикери. И най-отзад има такива книгоразделителчета, които може да ползвате както за планера, така и за нещо друго. И таен джоб. В този таен джоб ще ви оставя специална картичка от мен, която ще напиша ръчно аз. И голяма работа ще напиша. О, чакайте, има още едни стики ноут, почти ги забравих така. Тези стикери. Малко са детски, но аз бих си ги залепила, честно казано, във всяка една тетрадка. Много са сладки, на някакви доначета, дебели животинки. Абе, буквално са мега сладки, не знам кой не би ги искал. Да се върнем на моливчетата. Взех ви някакви цветни моливи, които бяха просто много сладки. И тези моливи, които са си обикновени моливи, но просто са шарени, защото според мен е хубаво, като ходим на училище и сме депресирани, че имаме примерно за учене и някакви гадни учители, досадни са ученици, поне шарените ни неща да ни правят по-щастливи, затова абсолютно всичко, което съм ви взела е шарено. Цветни химикали, които аз ползвам до ден днешен, много ги обичам, страхотно пишат. И много обичам, като имам нещо подчертано с маркер, да си го подчертавам и със съответния цвят химикал. Или да си пиша с този цвят химикал. Тези от вас, които ме следят, знаят, че това ми е любимия коректор. Както обичам да казвам, поправя и дори най-големите грешки, включително и бившият ти. Може да го използвате. Взела съм ви тази сладка ножица. Мислех да ви взема обикновена, обаче всеки има тъпа ножица вкъщи. Тази ножица е по-готина, защото е кадрава. Сега следват подаръците, които са ексклюзивно и само за YouTube. В TikTok няма да има такива подаръци. Това прави този подарък малко по-специален. Този подарък, между другото, е специален за YouTube. Взех ви такава сладка розова дъска, на която може да си пишете както плановете и да ги обяснявате на плюшените си играчки. Аз лично го правя, като малко го правих много често, защото нямаш на кой да се разказвам уроците, когато баба беше заета. И просто си нареждам, примерно, ето куклата, слагам си куклата и почвам, пиша заглавието на урока и почвам да я го обяснявам. По този начин го научавам много по-лесно аз, пък и тя го научава също. Има и готини
магнитчета, с които може да залепите ваши снимки. Абе, общо взето тази така може да ползвате за каквото си поискате. Много е сладурска, може да се оставите в стаята. Взела съм такива сладки линии. Взех розови линийки, защото кой няма нужда от розови линийки, обесли. Много ми се смяха, че съм ви купила тази игра, обаче аз лично бих се изкефила много да имам такова нещо почине, като ми е скучно в междучасието или пък в някой час. Ама не казвайте, че аз съм ви го казвала. Да се варя да се играя с съчинника ми. Това е игра на змия, аз много я обичах като малка, не знам вие играли ли сте. Купила съм това нещо, което е гоблен с камъни. Това е някаква мега сладка котка на слънчоглед. Не знам дали вие бихте се изкефили такова нещо да правите, но може да се подреждате с камъчета и накрая да стане готина картина. Ако ви е скучно отново в час, междучасието или пък там на заниманията, зависи кой клас сте, може да си ги нареждате с приятели. Купих ви такива мега сладички, готини, как се казваха? Кламери. Много сладки кламери. Буквално са уникални. Са сладки, шарени. За пореден път казвам, много обичам шарени неща. Лилавна сесер, който е мега сладурски. Не е особено голям, защото не съм ви взела и толкова много маркери този път. Големия подарък в този giveaway специално е тази чаша, която може да се носите на училище и да пиете от нея водичка, не знам. Може да слагате лед вътре и да стои студено много дълго време. И всичко това ще го... То не знам, ще са поберели изобщо в този тоутбаг, но имате и тоутбаг на цветя, който е мега сладък. Може да си ходите с него на училище или просто да си вземете подаръците от него. Това е всичко за този giveaway. Мога да ви покажа и някои нещата от giveaway за TikTok, но ако искате да видите абсолютно всичко, което има там, целият подарък и как да участвате, може да отидете в TikTok страницата ми. Ето тук ще сложа името ми. Сега ще ви покажа някои от нещата, които си взех аз. Те изобщо не са много, но просто някакви неща, от които имах нужда. Както вече ви казах, всяка година си купувам и аз такъв планер, ето да видите, че не ви лъжа. Но този не е ученически, а е там годишен. И е малко скучен, честно да ви кажа, затова предпочетох да ви взема другите два планера. Да, той също си има стикери, които са различни от предните, но са според мен малко по-скучни. Взех си тази папка, която вече има вътре готови джобчета. Ще ползвам да сложа един учебник, от който уча сега, защото листите му се разпаднаха и просто за да не го загубя, ще го държа в тази папка. Някакви химикали, които абсолютно никога не съм пробвала. Тези сладурски стикерчета. Тези химикалки ги купих за сестра ми. С такива гел химикалки, джел пенс, гел химикалки, да. В пастелни цветове, защото обожавам пастелни цветове. Пак казвам, ако сте гледали предните ми Back to School Hauls, аз не обичам такива неонови изкрящи глупости. Това са нещата за мен. Ако искате, ще ви покажа sneak peek от нещата, които може да спечелите в TikTok, ако участвате. Ето някои от тетрадките и планера, който ще подаря там. Ако искате да видите останалите неща, защото също има различни подаръчета от нещата, които видяхте сега тук, пак повтарям, отидете да гледате в TikTok. Също мисля, че ще го кача и в Instagram. А че ако искате, може да ме последвате както в TikTok, така и в Instagram. Та официално с... Как да се включите в giveaway? Единственото, което трябва да направите е да ме последвате и да харесате видеото. Също така да коментирате кой е любимият ви предмет в училище. Колкото повече коментирате, толкова е по-голям шанса да спечелите. Това мое видео се слага стартът на моя YouTube канал, където се надявам да бъда също толкова редовна и активна и толкова много да ви харесвам, колкото в TikTok. Ако имате идеи за различни видеа или неща, които са ви интересни да ви показвам, може да ги напишете отдолу в коментарите. Ще преглеждам всеки един коментар, по възможност ще им отговарям. Може да напишете на лично съобщение в TikTok и в Instagram, там също отговарям. В този канал ще виждате повече за мен, някакви влогове и просто по-дълги видеа, ако тези в TikTok не са ви достатъчни. Така че много бих се радвала, ако се абонирате с камбанката. Ще значи много за мен, защото в крайна сметка, за да ме мотивирате да бъда редовна, трябва да виждам, че това, което правя, ви харесва. Добре, дайте един палец нагоре, Наталия, държа да го кажа. Добре, много ви благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Хора, не знам как се прави YouTube видео. Знаете ли колко е трудно? В TikTok пускаш камерата, просто казваш, което имаш да кажеш, ще го спираш, а тук трябва интрота и аутрата. Тига. Чао! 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 Хора, тук
току-що разбрахме, че аз през цялото време съм стибала с пръстен в обецата, защото никой не ми каза през цялото видео. Ти не ме ли гледаш, бе, човек? Гледам това беше от другата страна. Добре, надявам се не сте забелязали, чак сега, като ви казвам да го виждате.